Лято е. Не знам за вас, за мен това е най-любимия момент от годината. И това, което в момента така щедро виждате, освен ако не сте само в аудиоформата ни, е едно различно място, което наричат заливът на маслината. Този синьо-зелен поглед на дрона ни се рее, за да достигне до планината Атон и да потъне в скрития в горите Зографски манастир. Разбирате вече, че сме в Гърция, Ситония и по-специално намираме се на къмпинг Порто Елея. Тук е изнесеното ни лятно студио и те са наши партньори за тези летни издания. И разбира се, избора съвсем не е случайен. Това е моят летен дом, където вече 9 години се връщам, за да правя тази връзка с природата, с слънцето, с гората, с водата и може би най-важно със себе си. Така че бъдете гости на Порто Елея сега виртуално, някой ден може би и на живо. Гледайте и слушайте разговорите ни, които тук са с различна вибрация, с различен оттенък. Ще виждате от време на време морето, гората. Насладете се на това и помислете за себе си, защото почти във всеки епизод през историите на онези повече от 20 човека, с които сме ви срещали, винаги стигаме до този момент на притихване, на зареждане и на свързаност. Оставям ви сега с епизода ни, първия летен епизод от тук от Порто Елея. 3, 2, 1, камера!